Шестото национално груминг шоу, организирано от Българска груминг асоциация, за поредна година събра в София грумери от цялата страна. Те примериха сили пред руския съдия от световна величина Олга Остапенко, специалист, известен със своята техничност, прецизност и взискателност в работата. Участниците, разпределени в 3 основни категории – пет груминг, шоу груминг и начинаещи, се бориха за призовите места. Преди старта, всеки един модел бе подложен на щателна проверка. Предварителната подготовка е повече от 50% от качествената прическа, обясни Остапенко. Ако козината не е добре измита, разрезана и изсушена с правилна техника, не е възможно подстрижката да бъде прецизна. Съдията оцени подготовката на моделите, като обърна особено внимание и на хигиената подстрижка. Началото бе дадено и състезанието започна трескаво. В категория 5 груминг се отличиха 5 подкатегории спрямо типа космена покривка на моделите и избраната състезателна прическа. Критериите, по които съдията оцени свършената работа, бяха практичността на избраната прическа, прецизността, с която е изработена, техниката на изпълнението й и доколко са прикрити недостатъците на кучето и подчертани неговите предимства. Участниците в свободно падащи козини бяха най-многобройни. Те избраха да покажат своите способности с породите йоркширски териер, бивър и шицу. Първо място зае Ваня Филипова от Велинград, а за нейни подгласници бяха избрани Любомира Любенова от Стара Загора и Иво Иванов от Враца. В категория обемни козини грумерите избраха да се представят с порода пудел в нейните 4 размера – той, мини, среден и стандартен. На стълбичката се качиха Симона Раденкова от Перник, първо място. Второ и трето място взеха Майя Рабина от Велинград и Лидия Атева от София. В категория обемни козини с под косъм Галя Барбукова от Русе и Мирослава Цуцуранова от София бяха отличени за своята работа с кучето от породата Померан и малък немски шпиц. Категория азиатски стил и креатив се радва на голям интерес сред грумари и стопани заради своята практичност и атрактивност. Целта е да се придаде куклинско изражение на кучето. Състезателните класове бяха 2 – открит и шампион. В открит клас почетното първо място бе присъдено на Валентина Иванова от Добрич с куче от породата Малтезер. Второ и трето място взеха Катя Рангелова от София с пудел и Кремена Демирова от Варна с йоркширски териер. В клас шампиони, участници, които вече са спечелили първо място в същата категория в предишни години, съдията Олга Остапенко класира Деница Танасова от София с пудел на призовото първо място, Анелия Димитрова от Перник с бишон фризе на второ място и Златина Давидовска Цветкова от София с шицу на трето място. Втората основна категория начинаещи събра 11 участници с опит до 1 година. Под категория свободно падащи козини на най-високото стъпало на стълбичката се качи Тина Костадинова от София с подгласници Галина Методиева от Ботевград и Соня Маринова от Варна. Под категория обемни козини отличени бяха Виктория Христова от Перник, Веселина Ботева от София, а приза победител с най-добро представяне в цялата категория получи Ивайло Алексиев от София. В категория шоу груминг състезателните породи бяха още по-разнообразни. Участниците трябваше да представят модела си в най-добрата му светлина, сякаш в следващия момент ще влезе в ринга на киноложка изложба. В тази категория грумърът трябва да изпълни породната прическа за всяка една порода по стандарт. Най-оспорвана бе категорията пудел. Участниците се поизпотиха под зоркото око на съдията, която не пропусна да провери качеството на изработката по всеки квадратен сантиметър от кучето. Окончателното класиране завърши с първо място за Златина Давидовска Цветкова, второто място отиде при Евелин Дамянова, а третото при Гергана Кара Димитрова. В скрития груминг, там където не трябва да се вижда на места на грумъра, но същевременно всички силни страни на кучето трябва да бъдат подчертани, а недостатъците прикрити, Дорета Василева зае първото място, а Ваня Филипова се класира на второ. Деница Манева Георгиева бе отличена с приз за подстрижка на черен руски териер и най-голям обем работа. Мирослава Цуцуранова получи приз за най-добра подготовка на модела си – афганска хрътка, а Паулина Паскалева бе наградена като най-млад участник в състезанието.